Eu entrei a 11 e assim que não. Ами дано ми остане, че малко съм дефицит, ама ще докарам. Ще докарам. Добре. Царевица заредих, имам царевица, ще докарам хубава, че скоро ще имам царевица. Добре. Няма проблем. Няма проблем. Ще докарам. Ай, ай. Нищо с кабукажа такова. Тут букаш не работает. Не. Може би горе ще го върка, покажа и зато и не ще се докажа виза. Нали път руския, трябва да има дека такова да покажа. Трябва нещо да се смееш от перо. Да,